Хайде да направим броколи с веган сирене! Слагаме броколите да се сварят в тенджера за пара. И докато чакаме броколите да се сварят, нека направим сиренето. За целта ни е необходимо предварително накисаното кашу за 24 часа, чесън против вампири, масло, хранителна мая, за да докараме вкуса на сиренето, но понеже в момента нямам, ще използвам бирена. Сокът на един лимон, щипка келтска сол, чуврица, много чили, кимьон и разбиваме. Проверяваме с вилица дали броколите са готови. И voilà, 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 voilà que je suis, me voilà, me suis, bisogno se parli, me voilà de nombre, et de l'option. Много.